Правихме Dodge Demon White Body пакет. Здравейте, приятели! Днеска имаме едно много интересно видео. Един наш приятел от нашия тим Harpier Performance блъсна диво животно на пътя и решихме нормалния пакет на Dodge да го сменим с White Body и ще ви покажем какъв е процесът целият с White Body кита. В момента сме при един наш приятел Кирпи Ауто, където ще вземем за малко техния бус и ще отидем да вземем от Еконт сега частите и после ще ги оставим на бояджията да ги оправи. Само да прегледаме бронята в момента, дали е дошла точно и да се платим. Дори собственика много се срамува от видеята, не знам защо. Трябва да свикне. Сега с този пакет White Body бая ще е в клипчета, да знае. За съжаление, проблемчета, защото не са докарали от Еконт до офиса бронята и сега трябва да чакаме пак 15-20 минути, за да докарат бронята и целият процес от начало. Пристигнахме до автобояджията, сега свалихме и целият пакет. Ще ви покажа сега какво представлява, какво има вътре в него и така ще продължим видеото. Вече сложихме ефанците на автомобила и просто визията си е топ. Утре ще сложим и новите пружини на автомобила, окачването да я свалим още 3 см надолу и тогава вече няма да има никакви проблеми. Но готови ли сте да я видите? Да ви покажа или да не ви покажа? Ай, ще ви покажа за днеска. Вижте колко яка стана. Ще се върнем с вас. Ще ви я покажем вече утре, след като ви сложим амортисьорите и ще ви направим едно видео, такова да ви покажем как изглежда авто. Глей, планеца Коста. Планеца Коста. Приятели, Dodge е готов, седи пред мен и просто нямам думи. Стана много по-красива. Тя си беше красива, стана 10 пъти по-красива вече. Просто стойката и всичко си е топ. И сега е време да ви я покажем на вас. Това беше всичко от нас, приятели. Ще се видим вече в новото видео.